Здравейте, драги приятели, аз съм Илия Маринов от FlashGate и днес искам да коментираме заедно въпроса за контент маркетинг. Защо трябва да използваме толкова сложни думи? Контент маркетинг става въпрос за това, което аз правя в момента. Аз създавам контент, или ако искаме да бъдем като истински българи, да кажем съдържание, създаваме това съдържание с цел да привлечем клиенти, от които да спечелим пари. Това е най-простият начин, по който аз бих описал контент маркетинга. Сега, ако говорите с някой друг, най-вероятно ще използва доста по-сложни и завъртяни думи, които няма да разберете, но ще звучи изключително професионално. Все пак, контент маркетинга е базиран на това, че създаваш съдържание, някакъв вид съдържание, с което привличаш вниманието на потенциални клиенти, и това съдържание може да бъде в няколко различни формата. Може да бъде изображение, примерно някакъв дизайн на изображение, което ти да публикуваш във Facebook. Може да бъде видео, като това, което аз правя в момента. Може да бъде аудио. Може да използваш подкаст, за да промотираш бизнеса си. Може да бъде текст в формат на блог, например. Или пък един Facebook статус. Това също е тип контент маркетинг. Но това, върху което искам да се съсредоточа днес, е къде хората грешат, за да мога евентуално да помогна за това да успеете. На практика, ако целта ни е да привлечем вниманието на наши потенциални клиенти или каквито и да са хора, ние трябва да им дадем нещо, което им е полезно. В случая, и много обичам да давам примери с това, което правя, защото го виждаш на практика. В случая аз създавам това видео, което на теб ти е интересно, защото ти трябва, нещо ти трябва, полезно ти е, за да си вършиш работата по-добре. Може би имаш малък бизнес, може би работиш за бизнес, който те е наел, за да движиш маркетинг стратегията им. Но ти получаваш нещо, докато гледаш това видео. Сега, грешката, която хората допускат е, ако аз допусках тази грешка, ще да мисля по следния начин. Окей, искам да спечеля пари, затова ми трябват клиенти. За да спечеля клиенти, ще правя видеа, с които ще рекламирам бизнеса си. Съответно, аз ти давам този съвет и примерно ти казвам, окей, и ако искаш да научиш повече, кликни на линка, за да си купиш нещо. Естествено, че това е една перфектна стратегия. Или мога да ти дам цялото съдържание тук, да искам да ти помогна максимално. Мога обаче да ти дам много малко качествена информация и да те накарам да ми платиш, за да ти дам много повече. Това конкретно аз го читам като грешка. Защо? Защото това, което се случва е, че ти, естествено, че целта е да създадеш това съдържание, за да привлечеш вниманието на клиенти и да спечелиш пари. Но ако гледаш само по този начин и си казваш, добре, какво съдържание да създам, за да спечеля пари, за да си постигна крайната цел, вероятността да постигнеш тази крайна цел е по-ниска, отколкото, забележи, ако проумееш, че наистина трябва да помогнеш на тези хора и това да се превърне в целта ти. Доста по-просто казано, разбира се, че аз правя това видео и всички останали в канала, за да промотирам бизнесът ни, но аз имам искрената цел да помогна на вас, хората, които консумират това съдържание. Когато аз имам тази искрена цел, аз нямам толкова ограничено пространство, в което да се движа в думите си. Или иначе казвам, аз мога да ви кажа много повече неща, защото истинската ми цел е да ви помогна. Тогава, по какъв начин тази стратегия е по-различна от това да кажеш нещо мъничко и след това да кажеш, разбира се, ако си купиш този курс или ако направиш това и това и това и това, ще спечелиш супер много, обаче сега ми дай парите. Нали, каква е разликата? Разликата е там, че аз се опитам да помогна наистина. Естествено, ако трябва да помогна на някой по доста по-персонализиран начин, по доста по-личен начин, конкретно за неговия проблем, за неговата ситуация, това е различно, защото когато аз правя видео, аз го правя по такъв начин, че то да бъде това, което казвам, да бъде валидно за много хора, които се интересуват от темата, но ако ти и аз си говорим лично, било то по телефон, по Skype, по Zoom или дойдеш тук в офиса и си говорим за твоя бизнес и аз си дам някакви съвети за твоя бизнес, това е различно, защото аз го правя само за теб. И тогава таксувам. Но, когато аз създам съдържание за много хора, аз го правя наистина, опитвайки се да бъда максимално полезен. Сега, колко точно съм полезен,
Това е много относително и много трудно да се измери. Може Иван да е много по-полезен от мен, това е супер, но все пак аз се опитвам да дам максимума. Ако, това, което се опитвам да кажа е, че ако ти искаш да използваш контент маркетинг, за да привлечеш внимание, трябва да си преместиш целта. Естествено, че крайната цел е да спечелиш пари, но когато създаваш това съдържание, да си наясно, че номер едно приоритета ти е да бъдеш полезен. Аз можех това нещо да го напиша и да го публикувам в нашия блог. Можех да го запиша само като аудио и да го публикувам в подкаста. Мога да го запиша като видео и да го публикувам в YouTube канала. Не отивайте натам към този тип контент, който ви казва, че работи най-добре, защото разбира се, че някои типове работят по-добре от други, но ако ти се захванеш с най-работещия по принцип според статистиките контент, но пък не си добър в това или не е твой начин на изразяване, няма да сработи. Ако ти не си добър в правописа, защо да се опитваш да пишеш блог? Ако не можеш да говориш свързано и ясно, защо да използваш аудио или видео? Разбираш ли ми идеята? Значи, ти трябва да се фокусираш върху това, което на теб ти доставя удоволствие до известна степен и което ти се отдава, и да използваш този канал, този метод на предаване на информация, за да бъдеш максимално полезен. И виж, да речем, че си изключително глупав човек и не се замислиш за това как да спечелиш пари. Хипотетично, но реално това беше моят случай преди около 15 години. Аз започнах да създавам съдържание без никаква финансова цел или стратегия. Аз не знаех, че мога да печеля пари по някакъв начин от това нещо. Не знаех, че това нещо може да се монетизира. Но това е дори още по-добра опция, защото ти започваш да правиш нещо с една истинска подбуда, една истинска цел да бъдеш полезен и да помагаш. Тогава вероятността наистина да помогнеш е много по-голяма, а ти колкото повече помагаш, щеш не щеш, ще се сблъскаш с бизнес възможности. Това е неизбежно. Не можеш да си представиш в момента колко компании се свързват с мен, за да промотирам техни продукти в моя личен YouTube канал, а просто защото толкова години правих нещо без никаква комерциална цел. Но то просто сработи. Това, което се опитвам да кажа е, че истинската ти цел трябва да бъде ти да си полезен. Ако ти си поставиш това нещо за цел, контент маркетинга ще работи за теб. Ти трябва да бъдеш първия филтър. Това полезно ли е? Това наистина помага ли? Как да стигнеш до този извод? Полезно ли е съдържанието, което създаваш? Замисли се, преди седмица, месец или година, ако ти беше получил това съдържание, което днес създаваш, щеше ли да ти бъде полезно? Ако да, то тогава пълен напред. Ако не и го правиш само за да, примерно в случая, ако аз правих това видео само защото е деня и часа, в който аз трябва да публикувам още едно видео в YouTube, за да работи добре алгоритма за мен, ако това е начинът, по който го правиш, няма да сработи в дългосрочен план. От моя гледна точка и на база опита, който аз имам. Така че, приятели, ако искате да използвате контент маркетинг, ако искате да се фокусирате върху това да привличате вниманието на хората, реално фокусът ви трябва да бъде в това какво можете да направите, за да помогнете на другите. И естествено, че има много скептични мнения спрямо контент маркетинга, защото е нещо, което за да го направиш ти, се изисква много време и усилия, за да платиш някой да го направи, се изисква много пари. Но ако искаш натурално и органично израстване, това е начина. Неведнъж съм споменавал във видеята ни, че FlashGate като фирма, главният маркетинг, който правим, е в YouTube. Нашата обща инвестиция в маркетинг като пари в платена реклама е 0. Пробвахме да направим малка инвестиция в Google Ads, обаче не разбирам нищо от това, не го направих добре, както и да е. Но, реално, нашите клиенти идват заради органична, то не е реклама, то е контент маркетинг, наистина. От това, което виждаш ти в момента, хората отварят сайта, намират ми номера и ми звънят или ми пращат съобщение. Нещо такова. Се намират начин. Но, друго нещо, което аз интегрирам в стратегията си, и всичко това ви го обяснявам, защото първо е много лесно да го разберете, когато реално го правя, докато ви го обяснявам, и второ, за да разберете колко лесно можете вие да го направите за себе си.
Когато аз правя видео, едно от тези видеа, които гледате и са ви интересни и казвате, да, това е полезно, наистина много ти благодаря и така нататък, до каква степен аз рекламирам бизнеса ни? Минимално. Сега можеш да кажеш, добре, значи първо целта ми да не бъде да печеля пари, а да помагам на хората и след това, когато аз привлека вниманието на тези хора, дори да не им пускам някакви реклами, да им привлича вниманието. Как работи това нещо? Виж, аз пиша, изписваме уебсайта, изписваме другите ни социални мрежи и всичко необходимо във видеята, така че ако на някой наистина му потрябваме да може да се свържи с нас, но и да трябва да положи някакво минимално усилие, за да бъда аз сигурен, че когато телефона ми звънне или получа имейл, то е от някой, който е положил минимално усилие. Ако аз каня всички да се свържат с нас, процента хора, които ще се свържат, ще бъде по-висок. Съответно, процента време, което аз ще съм изгубил, ще бъде по-висок също, защото ние искаме да хванем клиенти, които наистина искат да работят с нас, а не да изпращаме цял ден оферти, от които 5% реално да бъдат сделки. Разбираш ли? Значи аз използвам контент маркетинг, за да привлека вниманието на хората. Но когато им привлека вниманието, не ги облъчвам с реклама, а им давам съвсем малка следа, ако решат да потърсят, те ще намерят. Дори нещо интересно, което може би, не знам дали трябва да го споменам или не, нямам представа. В уебсайта ни има много цени, написани, за да бъде максимално ясен, но ние имаме ценоразпис. Но ценоразписа не можеш да го намериш, ако разгледаш уебсайта ни. Няма линк към ценоразписа. Обаче, ако напишеш в Google Flashgate ценоразпис, ти излиза директно страницата с нашия ценоразпис. И как се образуват изцяло цените. Съответно, ти можеш да видиш и да видиш, да влезеш и да видиш колко струва всяко едно нещо, което дори услуги, които не предлагаме, можеш да четеш колко струват. И колко бихме ти поискали за тази услуга. What? Защо бих направил нещо такова? Много просто. Аз не искам, както казах, много хора да се свързат с нас. Искам само хората, които са сериозни, да намерят необходимата информация и да се свържат с нас, когато вече имат някаква ясна идея. А не просто, имам бизнес, направи така, че печеля повече пари. Окей, за колко време? За час, за два или за една седмица искаш да го постигнем това нещо? Не става така. Съответно, аз използвам стратегия за филтриране. Да, аз използвам контент маркетинг, но вместо да облъчвам с реклама и спам, аз правя така, че хората да ни намерят, но да се свържат само тогава, когато са решени да работим заедно. Това е моята стратегия. Казвам ти го, защото ти можеш да го използваш, можеш да експериментираш с това нещо, но това би проработило само единствено, ако ти имаш истинските намерения, чрез този контент маркетинг да помогнеш на хората. Ако нямаш такива намерения, а искаш да го правиш само с цел да привлечеш клиенти възможно най-бързо, ще се откажеш преди тази стратегия да проработи. Има и друго видео в канала, което между другото го снимах точно тук, в което говоря за това каква е най-голямата грешка в маркетинг стратегиите. Преждевременното отказване от въпросната стратегия. Това, което ще се случи и с теб, ако не следваш тези съвети, които ти давам. Защото не искам да звуча като някакъв с голямо самочувствие или нещо такова. Казвам ти тези съвети, защото аз съм минал през това, допускал съм грешки, но всички хора около мен се занимават с много подобни неща и те са допускали грешки и са имали успехи. И когато ние си говорим, обсъждаме кое е хлъзгава територия, хлъзгава почва и кое ти дава стабилност в бизнес развитието. Затова мога да кажа, че съветите, които ти давам в момента, са качествени и изпитани. Окей? Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, искате да получавате, да продължавате да получавате известия и така нататък за нашите видеа и сте нови в канала, абонирайте се и кликнете върху камбанката, така телефона ви и компютъра ви ще ви известява всеки път, когато качим едно ново видео. А до тогава ви оставям нещичко, което можете да гледате, в случай, че ви е интересно. Окей? Аз съм Илиан Маринов, ще се видим в следващото видео съвсем скоро и до нови срещи. Чао!